Здравейте хора! Здравейте хора! Днес ще ви покажа една игра, която намерих наскоро. Казва се AVM Masters Xmas и понеже вече е Коледа, вече сме декември месец и идват и коледните игри. Както виждате, това е дядо Коледа на Северния полюс, който ще носи подаръци за Коледа, тъй като наближава. Това не е типична слот игра, а е мултиплеер игра. Но интересното е, че това не е също така обикновена мултиплеер игра. За какво говоря, сега ще ви покажа. Ето тук може да видите вашия баланс, а тук залога. Тук имаме 3 скорости. Като ще ви покажа нормалната скорост. И започваме с 3. И почваме. Той почва да лети. Както виждате, стават доста неща. Нормалните цифрички, които виждате ето тук, означават 5 пъти залога. Т.е. 5 пъти залога, ако съм на 3 евро, 5 пъти ще стане 15. А ето тези големите топки са на общия залог. Т.е. ето както виждате, 93, 123, добре, добре и за малко. Да, мисля, че сванахте идеята на играта. А това тук са скоростите. Т.е. можем да виждаме всичко на забавен каданс. Може би така трябваше да почна с обяснение. Ето, в момента стана 15.45. 384, това е много добре. А пак ето тези ледените. Добре, добре. Изпуснахме 10x. Изпуснахме... Така или иначе, потънахме. Тези ледените... Как се казват висулки? Те разделят всичко на две. Тоест, ако имаме 100 лева, ще станат 50 лева. Да. Ето, го направим още веднъж бавно, за да може да схванете играта. Ето, ще стане 15. 7,50. 10, понеже се падна плюс 1, това е веднъж на залога. Така, 460. Добре. Сега трябва да се приземим, за да ги спечелим. И за малко. А долу има дистанса, altitude и мултиплеера. Но нека играем на нормална бързина, понеже бавното ни е твърде бавно. И излитаме. Добре. Добре. 133. И за малко. Не му работят спирачките. Нека пробваме с бързата скорост. Това е твърде бързо. С това сигурно спуска турбото и почва да лети. Още веднъж. Вау. Доста е бързо. Аз дори не мога да симулирам какво се случва, но работи, печеля. Ако печеля, ще играя на тази скорост. Добре, това работи. Това е, между другото, това работи на бързата скорост. За малко. Но успяхме. Хайде, дядо Коледа. Дай малко парички да купим подаръци. Също, това наистина работи. Аз съм изненадан. Я да пробваме нормално. Добре. Тия ледени висулки направо ни разказаха играта. И... Интересно е, че като пуснем турбото, спирачките работят по-добре. Нещо много важно, винаги играйте за забавление и не гледайте на тези игри като начин за изкарване на пари. И също трябва да играете с залози, които може да си позволите да загубите, както в случая аз играя с 3. Нека пробваме още веднъж. Добре. Иначе това е една от любимите ми игри, понеже е доста интерактивна и просто натискаш бутона, чакаш и гледаш. Докато на другите мултиплеери трябва да стоиш, да се напрегнат, да чакаш да натиснеш бутона преди да крашне и е малко напрягащо. Бързото доста ме изненадва, честно казано. Доста ми харесва. Yes. Добре. Ето аз ви казвам, бързото работи много добре. Може... 250, видях 250. Може би бързото, не виждаме какво става, но всеки път е печелившо. Освен този път. Дали се урочасах? Добре, май се урочасах. Добре.
Пробваме още веднъж. И 1,87. Ако и вие искате да пробвате Avia Masters Xmas преди Коледа, или по време на Коледа, или дори след Коледа, може да цъкнете линк долу в описанието и да я пробвате. Пожелавам ви късмет и ще се видим скоро.